На 13 февруари църквата почита Свети Евлогий, Света Зоя и Свети преподобни Мартиниан. Свети Евлогий, архиепископ Александрийски, е бил благочестив и предан последовател на християнската вяра. Живял е през 7 век. Преподобни Мартиниан бил родом от Хисария Палестинска. На 18 години той се оттеглил в една планина в Кападокия. Там той прекарал 20 години в пост, бдение, молитва и борба с много изкушения. Преданието разказва, че когато една жена дошла да го съблазнява, той видял, че ще падне в грях с нея. Тогава скочил бос в огъня и стоял там, докато не премахне от себе си всякаква поход. Когато му се явили други изкушения, светецът избягал на самотна скала сред морето, за да се спаси от съблазън. Библейската легенда разказва, че делфин го дочакал и на гърба си го изнесъл на брега. Тогава Мартиниан решил никъде да не се настанява за постоянно и непрекъснато да пътува. Преподобна Зоя е била византийска императрица и мъченица, живяла е през 3 век. Възхитена от силата и духа на свети Мартиниан, тя се отказала от светския живот и решила да постъпи в манастира Свети Павел в Витлеем. Светицата живяла там в строг пост и молитви в продължение на 12 години. Името Зоя, преведено от гръцки, означава живот. Евлогий също произхожда от гръцки и значи добра дума, възхвала. Днес имен ден празнуват всички с имената Евлогий, Евлогия, Зоя, Мартин, Мартина и техните производни. Честит празник!